Дядо и ряпа. Приказка с напъване. Дядо Белобради ряпа взел да вади. Дръпнал ряпата и тя се разпищяла. Оф, бе! Какво си въобразяваш, бе, простак? Старецът се хванал за сърцето, люшнал се и клекнал сред лехите. Какво си се отцъклил? Все едно за първи път виждаш говореща ряпа, продължила тя. Притежателят на патента е описал всичко на опаковката от семена. Ти като седиш, не четеш ли? Не довиждам, чедо, оправдал се дядото. Аз съм трансграничен ГМО посев и нямаш никакви права над мен. Директива 2391 гарантира закрила на новите сортове. Ама кой да чете? Бабо! Провикнал се старецът, колкото силица му останала. Извикай внучето, нали знае чужди езици. Да ги нямаме такива, наежила се ряпата. Бабата, внучето, кучето, котката, мишката, знам ви аз селските номера. Никого няма да викаш. Колко пъти да ти казвам, че внучето ни стана внучка, крякнала от прозореца бабата. Няма я. Замина да си присажда коса в Турция, че има промоция. Таз младеж все за глупости се харчи. Дядото започнал отчаяно да привиква останалите обитатели на къщата, за да му помагат с ряпата, но никой не дошъл. Понеже склерозата му била напреднала, а и постоянно се въртял около дамаджаните в зимника, не знаел за настъпилите в стопанството промени. Предното лято внучката завела кучето на куафьор. След процедурите, животното си видяло прическата, новия цвят на козинката и педикюра в отражението на една локва. Изпаднал в депресия и избягал в гората, за да става вълк. Котката се разгоняла от специалните гранули и завързала интимна връзка с малкия мишок. Когато старецът е викал, тя вече кърмила потомството в една копа сено. Дядо Белобради вдигнал кръвно от напъване и нерви, засадили му 2 байпаса и от тогава нищо не е сял. То нямало и нужда. Ряпата се размножила вегетативно и превзела цялата мера. Като настане вечер и месец изгрее, като се заслушате, ще чуете как хиляди репи четат на глас протокол от Киото и цялата документация покрай зеления пакет.